أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В днешно време, макар и да има някои ползи от социалните медии и мрежи, има и други аспекти, които са вредни и противниците, получавайки полза от тези неща, противниците на мюсюлманска Ахмадия се възползват от това и използват нецензурни думи срещу общността. Говорят такива лъжи и зверства срещу обещания Месия, Хазрат Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам, че нараняват сърцата на ахмадите. Някои ахмади след това отговарят по неподходящ начин, колкото и чисти да са били намеренията им. Това не е нашата практика и тактика на ахмадите. Трябва да се въздържат от използването на всякакъв вид лоша реч или от отговаряне по арогантен начин, при който използваме думи, които по някакъв начин биха могли да станат унизителни към някой друг, което тогава противниците биха могли да изтълкуват погрешно, като казват, че не дай си Боже, ние опозоряваме светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници. Ние сме изцяло сме отдаваме на делата и учението на светия пророк салалаху алейхи ва салям, след него халафът, спод неговите сподвижници. Намираме примери в техния начин, относно техния начин на живот, как са прекарвали своите дни и отношение един към друг. Затова днес нашите противници, въпреки че говорят против нас зли неща, нашата реакция трябва да бъде като светия пророк салалаху алейхи ва салям, както не е учил. Затова всеки един трябва Ахмади да запомни, че не трябва да използва нецензурни думи към нашите врагове. Затова това е зверство, ако ние отвърнем като отношение по същия начин, както не нападат, тогава няма да има разлика от идването на обещания Месия алейхи салам и неговата общност.
Обещания Месия Алейхиссалам е казал, че ти ще трябва да търпиш, да си търпелив и винаги трябва да показваш търпение. На едно място е казал, те ме псуват, обиждат с арогантност, но аз не обръщам внимание на техните сензорни думи, а трябва да обърна внимание към моята скромност, към моя характер, чрез това да покажа, че моята разлика и от вас е различна, а и вие пък нямате и някакво доказателство, което да ме надморите по някакъв начин, че обещание Месия Алейхиссалам е грешен или лъжец, да пази Бог. Някои хора изтълкуват грешни доказателства или показват различни измислици. Тяхната работа е да правят каквото си искат, нашата е да покажем, че ние сме различните. Обещаем се ли казал, че ако аз обърна внимание на техните псовни, тогава истинската цел, за която Аллах ме е изпратил, тогава остава незавършена. Затова аз съветвам моите членове на общността, че те с търпение трябва да изслушват псовните на нашите врагове, но те да не отвръщат като тях с такъв начин и с псовни, а за да покажат добрия начин на своя нрав. Наистина запомнете, че в ума и между страстта на реакция и ума има една огромна разлика, която се изпълва с една голяма светлина. Затова трябва да контролираме арогантността, т.е. на нашия нрав, да не бъдем зли в своите нрави. Затова трябва да запомним винаги в нас, защото някои хора стават самоуки и то се водят доста учени, като слушат няколко примера от някакви си хора, не разбирайки от това. А моя съвет към нашата общност, на нашите членове е, че когато има въпроси зададени към тях, да се обръщат към тези хора, които знаят по-добре, които имат доста по-добра информация, да поискат отговора от тях, а не те да отговарят сами по себе си, както им идва на ум. И това трябва да следваме, тъй като ние, ако отговорим грешно, тогава ние злепоставяме и общността и нашите хора. Нека Аллах ни предпази от тези злини, от тази арогантност, да нямаме езика на нашите противници. И ако нека Аллах ни даде възможност и съвет към нас, ви давам на нашите членове, че вместо да отговаряме на нашите противници, по-добре е да се молим в седжде, в нашите молитви, да правим примерно 2 реката на фъл повече. И затова всеки Ахмади трябва да се отдалечи от такива арогантни ситуации и да няма дори малка мисъл, че да отговаря по арогантен начин към противника или да се среща с противника, че да му отговори. Не, това не го правете. Ако искате да помогнете по някакъв начин, моя съвет към вас е: молете се във вашите молитви
И ако не знаете някакъв отговор на някой въпрос, питайте нашите хора, които повече има знание. Нека Аллах ни даде възможност да ни предпази и отдалечи от злините и злите думи на нашите противници и да даде разум на всички нас. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.